За упокойна молитва за загиналите от водната стихия във Варненския квартал Аспарухово беше отслужена в Националния ден на траур 23 юни в Катедралния храм Свето Успение Богородично. В храма дойде и президентът Росен Плевнелиев. В този скръбен момент за този величав град Варна, за неговите жители на района Аспарухово, ние възнасяме топла молитва за онези хора, които се отидоха в един миг, защото в един миг смъртта грабва всичко това и мястото на човека не се познава. Много варненци дойдоха в катедралата да почетат паметта на загиналите във водния ад в квартала Спарухово. Жалко за хората, жалко. Затова качих се на рейса и идвам да им запаля по една свещичка. Просто аз съм натъжена много, защото стана наистина много набързо и аз не живея тук в Варна. Пред съм в чужбина, тук съм за кратко. На което видях, аз плаках още в първите минути, когато даваха първите записи. Трагедия голяма е. На заупокоената молитва присъстваха също кметът на Варна Иван Портних, областният управител Иван Великов, председателят на местния парламент Иван Луков, народни представители и други официални лица. Стефан Христов, собственик на къща на улица Гривица в квартала Спарухово, разчиствал развалините в двора на пострадалия се от наводнението имот. В 10:30 той забелязал стърчащ крак на дете и подал сигнал на спешния телефон. Дворът вече е бил проверяван от полицаи със специално обучени кучета, но те не са намерили следи, които да покажат, че там има труп. На мястото бяха изпратени екипи на гражданска защита и на полицията. Тялото беше изведено и изпратено за аутопсия в университетската болница Света Марина. След извършено разпознаване е установена самоличността на момченцето Марин Маринов на 5 години и 7 месеца. Детето се издирва от 19 юни. То не е от Аспарухово, а е било на гости в къщата, в която загинаха най-много хора. Завлечено било от водната стихия 500 метра надолу. По случай е образувано досъдебно производство. Към момента всички лица, за които в МВР Варна бяха подадени сигнали, че са изчезнали по време на бедствието в квартала Аспарухово, вече са установени. Жертвите на наводнението от трагичната нощ са 13, 4 от тях са деца. Главният архитект на Варна Виктор Бузев информира, че над 50% от постройките в квартала Спарухово са незаконни. Той подчерта, че все пак не може да даде категоричен и точен отговор. По думите му, трябва да се вземат спешни и категорични мерки, за да не се случват такива неща повече. В цяла България тези махали са ситуирани в места, които са водосбори. Според Виктор Бузев, тези къщи се появяват за 24 часа. Главният архитект на Варна беше категоричен, че общината е взела мерки преди повече от 40 години. Има изработени проекти, с които е кандидатствала за финансиране за двете дерета, каза Бузев. Той добави, че плановете са одобрени от общината, но през годините не са намерени пари за тяхното финансиране. Ако тези охранителни канали бяха направени, тази трагедия можеше и да не се случи. Те са направени именно за това количество валежи, което се изсипа преди няколко дни. За да бъдат изградени тези канали, къщите щяха да бъдат съборени, заяви още главният архитект на Варна. Притеснително високи са нивата на подпочвените води в района на Аспарухово. На много места са се активизирали свлачища на земни маси. Това е установила съвместна проверка на Община Варна, Българската академия на науките и геозащита. Данните изнесе кметът на града Иван Портних на среща с медиите и кризисния общински щаб. Общият прогнозируем брой към момента на къщи, които ще бъдат обект на евакуация, около 85. Издадени са заповеди за 68 къщи към момента. Вървият по етапна евакуация в тях от вчера. В момента над 60 къщи са евакуирани. Хората, които ще напуснат домовете си, ще бъдат настанени в общински бази, в СУПЦ, общежитията на Икономическия университет и други места. Водата в Аспарухово и Галата вече е годна за пиене и готвене. Училищата в детските градини се дезинфекцират. В сряда е обявен учебен ден. Работи се по анализ на състоянието на отводнителните канали. Другото важно нещо е, че има два проекта, правени през 80-те години и за двата отводнителни канала, отводнително-охранителни канала. Тези проекти са актуализирани във времето. Последна актуализация има през 2006 година. В годините в последствие е кандидатствано за финансиране пред държавата, но за съжаление безрезултатно. В момента съм възложил незабавна актуализация на тези два проекта.
Горите на двата водосбора на Таспарухово не са общински, а държавни. Изпратено е писмо да бъдат премахнати поспешно спадналите дървета, подчерта кметът Иван Портних. Община Варна е наела частна фирма за охрана на заплашените от разграбване 68 полуразрушени имота в Аспарухово. Издадени са 8 заповеди за евакуация на 122 административни адреса с общо 1083 адресно регистрирани в квартала Аспарухово, съобщиха от пресцентъра на община Варна. Общината предлага два варианта на напускащите домовете си граждани. Осигурено е настаняване в общинска база, където има топла вода, храна и завивки. Пострадалите от наводнението имат възможност да се изнесат и на свободен наем, като местната администрация поема направените разходи. Няма жители на района, които да са без подслон. Продължава почистването и дезинфекцията на квартала. От общинското предприятие дезинфекция, дезинсекция и дератизация съобщават, че използваният дезинфектант не е опасен за хората и няма нужда от карантинен период. Създадена организация за раздаване на почистващи и дезинфекционни препарати по адреси. Местността Вилите в квартала Аспарухово е пометена от тонове пръст, камъни и дървета. От 19 юни десетки имоти в квартала са жертва на свлачище. Много от дворовете са разрушени, скал и пръст е покрито всичко около постройките. За късмет тоновете пръст, камъни и изкоренени дървета не са засегнали нито една от къщите. Жертви в района няма. Изплашени са живущите в квартала, които за първи път стават свидетели на толкова страшно събитие. Красемера Мотавчиева е една от потърпевшите. В нейния двор, който е под наклон, се е образувала река. Без ток остава цялото и семейство около 8 часа на 19 вечерта. В един момент проби някъде на около 30-40 метра, проби един водопад, който го кръстихме, комшиите го кръстихме Ниагара, и започна една обилна вода и на още 20-30 метра се образува ново свлачище. Всички комши останахме там до някъде до към 11 часа бяхме на това, защото не беше страх да се приберем по къщите, за да не се свлече това всичкото върху нас. След като се прибраха всички, мъжа ми легна да спи, аз останах цяла нощ, имаше два или три пъти падане на дървета. Бяхме в готовност веднага да тръгнем, за да бягаме да се спасяваме. На 56 години съм, но за първи път изпитвам такъв страх. Вече при всеки един дъжд очаквам да се случи отново, допълни Красемера Мотавчиева. Поражение има много, включително и паднали стени. Като по чудо е спасена и къщата на Виолета Желяскова, която намираме с 6 годишния си внук. Тя разказа, че в деня преди потопа уреда за измерване на дъждовна вода е отчел 100 литра на квадратен метър, а в деня на потопа, малко преди страшното свлачище, уреда е показвал 90 литра на квадратен метър. А оттам нататък, като започна градушка, един дъжд просто не се вижда на 10 метра напред. Град, то просто нищо не може. Колко време продължи това цялото продължи нещо? Може би 2 часа. И е валяло още, поне два пъти се е пълнил водомера. Какво правихте през това време? През това време само стоим и гледаме. Тук просто в момента почна една вода да тече. Може би горе има равна нива, която е над 1000 декара и пуля и слиза тук по канали. Имаше ли много камъни да падат от склона? Камъни по 3 метра високи, камъни, дървета падат през половин час по 2-3. Камъни непрекъснато падат. Удариха ли къщите ви? Къщите за тук на комшията не е ударена къща за сега. Само, слава Богу, няма жертви, няма само поражения тук на градините. Просто неговата градина изцяло я няма. Нашата половината дървета са изметени надолу по пътя на свлачището. Жителите на района в момента се притесняват от всеки дъжд и се надяват на помощ от институциите, за да не се повтори свлачището. Всички граждани, чието автомобили са пострадали при бедствието в района Аспарухово, могат да получат информация за начините на отчисляване на моторни превозни средства от КАТ и системата на дирекция местни данъци и такси, информираха от общината. За да прекратят облагането с данъци, гражданите трябва да получат удостоверение от пожарна и аварийна безопасност за щетите, които бедствието е нанесло върху автомобила. Ако моторното превозно средство е без регистрационни номера или има само един такъв, обстоятелството трябва да бъде упоменато в документа. След получаване на удостоверението се преминава към отчисление в сектор пътна полиция КАТ. За целта трябва да бъдат предоставени регистрационните табели на автомобила, ако са налични, полученото удостоверение от пожарната, свидетелство за регистрация част 1 и част 2, както и удостоверение, че моторното превозно средство е предадено за разкомплектоване. След това в обслужващите гишета на дирекция местни данъци и такси се подава заявление за закриване на партида.
Гишетата се намират в сградата на изчислителния център. В Общинския съвет Варна е внесена докладна таксата за отчисляване в кат на всеки автомобил пострадал бедствието да бъде поета от Община Варна. Общо 45 души са преминали през спешния център на ДКЦ Свети Иван Рилски от началото на бедствието в Аспарухово, казва управителят на лечебното заведение доктор Татяна Аврамова. Половината от тях са жители на квартала от ромски произход, останалите са доброволци. Те най-често са търсили помощ за промивка и обработка на прорезни и ухолузни рани. Основно пациентите, които обслужваме тези дни, са с травми, с порезни рани, с травми в резултат на бедствието или на спасителните дейности, тъй като и много доброволци минаха през ДКЦ-то. Реагираха много бързо Червен кръст, както и кризисния щаб, и благодарение на това, че се включиха различни организации и фирми, получихме дарение. Още на 21-ви имахме едно дарение от аптека. Най-големият проблем в случая е, че по-голямата част от тези хора не са здравно осигурени. Освен това им липсват рецептурни книжки и не могат да си вземат лекарствата, добавя Аврамова. Лекарите очакват влошаване на общото здравословно състояние на пациентите с хронични заболявания в Аспарухово. Те прогнозират и отключването на редица посттравматични стресови разстройства след преживения първоначален шок от ужаса на трагедията с полетяла най-южния Варненски район. Майки от Аспарухово подадоха сигнал до Черно море, че не могат да вземат храната за децата си от детската кухня. Предвид сложната обстановка в бедстващия район, те са се подслонили с децата си при свои близки в града. Купоните за храна обаче са им издадени от детска кухня Аспарухово. Няма как да отидем до там, няма на кого да оставим децата си, трябва да хванем градски автобус и да ги водим с нас. Кварталът е в трагично състояние, трябва да слагаме маски на себе си и на бебетата си, инфраструктурата е унищожена, няма как да бутаме и детските колички, оплакаха се пред Черно море потърпевшите. Те обясниха, че детската кухня в Аспарухово е само разливочна, кухнята майка се намира във Варна. Опитали са се да вземат храната от града, но им отказали с обяснението, че имат точно определен брой порции, които всеки ден пращат в Аспарухово. От общинското предприятие съобщиха, че не е проблем храната да се взема в кухня по избор. Достатъчно е майките да заявят своето желание при купуването на талоните за следващата седмица. Това може да стане, например, в кухнята майка на улица Яне Сандански 1, или в управлението на комплекса за детско хранене, който се намира на булевард Мария Луиза 11. От общинското предприятие предоставиха и телефон за контакти 052 820 910. Пред морала и вярата всички сме равни. С тези думи варненският и великопреславски митрополит Йоан се обърна към общинските съветници по време на 33-та извънредна сесия, свикана по повод трагичните събития в Аспарухово. Заседанието започна с едноминутно мълчание в памет на жертвите. Предлагам в началото на заседанието с едноминутно мълчание да почетем паметта на жертвите от бедствието на 19 юни в квартала Аспарухово и в град Добрич. Всичко може да се възстанови в една трагедия, единствено загубата на човешки живот е невъзвратима. Но в еклезиологически аспект и скатологически също, човек е безсмъртен и нашата молитва остава и за тези, които не са сред нас. Нека да задгърбим всички спорове, проблематичности, които може да ни разделят и да се обединим в подпомагането на тези хора. С дебат в зала съветниците гласуваха дневен ред от няколко точки, свързани с отпускане на финансова помощ на пострадалите, поемане погребения на загиналите, покриване разходите по установяване на щетите, бракуване на автомобили. Спор предизвика темата за даренията на финансови средства от страна на местните депутати, след което бе гласувано следното решение. На основание член 21 алинея 2 от ЗМСМА, член 21 алинея 1 точка 23 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, Общински съвет Варна приема следната декларация. Общинските съветници мандат 2011-2015 година при Общински съвет Варна изразяват съпричастността си към пострадалите наши съграждани от наводненията в района Аспарухово, град Варна, както и готовността си да извършат лични дарения в полза на пострадалите от природното бедствие на 19 юни 2014 година. Сформира се 7-членна работна група за установяване на причините за трагедията, а заседанията ще се обявяват предварително поради високия обществен интерес. Игрищата за обществено ползване в квартала Аспарухово също са засегнати от потопа на 19 юни.
Изкуствената тревна настилка е съсипана. От два дни доброволци чистят тонове кал. Нашата група чисти от два дни, от неделя. Неделя и днеска. Цял ден, двата дена. Тежко ли беше положението? Това, което се вижда тук, не знам в кадър отзад е оператора, там тая кал, която е, и нещо всичкото беше тук. Абсолютно всичкото и го из... доста хора бяхме, между другото. И сме от спортбарна, почти всички бяха. Около игрищата все още има много вода. Калта е изцяло почистена само на единия терен. Хората чакат още доброволци. Стойността на тревната настилка е 115 000 лева. Не е ясно дали ще бъде закупена нова и за какъв период от време. За сега игрищата остават неизползваеми. На по-малко от 20 метра от дере край базар Левски се строи сграда. Това алармираха граждани по време на заседание на работната група за установяване на причините за бедствията в квартала Спарухово. Групата се занимава и с приемането на сигнали от всички райони на Варна, които после ще опише в доклад до Общинския съвет, за да се вземат мерки по предотвратяване на бедствия. При всички валежи до сега подлезът до базар Левски се наводнява, а при последното той се напълни догоре с вода, алармира Ваня Атанасова, която живее в района. Тя разкри, че дерето е затлачено от отпадъци, има дори и хладилници, допълни Атанасова. Водата винаги наводнява района, там има две детски градини, сега смятат да строят сграда на по-малко от 20 метра от дерето. Това допълнително ще утежни ситуацията, категорична е Ваня Атанасова. От бившия Елпром надолу върху дерето е построен паркинг. При всеки дъжд това способства гребната база на спортното училище по-надолу да се наводнява, каза на своя ред общинският съветник Светослав Иванов. Според него и дерето, което минава в Аспарухово, също е проблемно. Общинските съветници се обединиха около становището, че трябва да се вземат спешни мерки в кратък срок. Следващата среща на работната им група е идната сряда от 8 часа и 30 минути. Водното бедствие, което удари Североизточна България и нанесе щети на реколтата, няма да се отрази на цената на хляба. Това прогнозира пред Черно море председателят на Съюза на хлебопроизводителите и сладкарите във Варна Иво Бонев. Той допълни, че още е твърде рано да се говори какво ще се случи на пазара на брашно и хляб. Когато житото бъде прибрано в хамбарите, тогава може да се прави сериозен анализ, категоричен експертът. Със сигурност реколтата на фуражната пшеница ще бъде по-лоша заради дъждовете, твърди Иво Бонев. Цената на хляба в България от 10 години не е променена, затова и сега не виждам как ще стане шоково поскъпване, каза председателят на Съюза на хлебопроизводителите и сладкарите. Според него евентуален ръст в цената на насъщния може да има заради новите изисквания към производителите. Сега етикетите стават по-дълги, защото е нужно на тях да се изписват повече показатели и килокалории. Покачването обаче може да е минимално, а на места дори да няма увеличение в цената, твърди експертът. Той разкри, че през последните години консумацията на хляб в България е намаляла. Това по думите му се дължи на писанията в медиите за вредата от тестените изделия. Бонев обаче твърди, че хлябът съдържа всички съставки, необходими за пълноценното хранене на човек. Заповеди за събаряне на незаконни къщи бяха връчени на роми, които са се самонастанили на улица Георги Пиячевич в район Младост във Варна. Къде до ти? Нямаме къде да живее. Нямаме къде да живее. И сега какво ще правите? И не знам, който решат. На улиците. Ще слагаме палатките и на палатките ще живеем. Ние вода имам, ние ток имам. Гледам, отивам то по то вода, виж. Чуз за ученик си тази децата ми. Влизайте вътре. Гледайте, аз много деца имам. Ние ток имам, самицка гледам мини. Борсото отивам, казаните количката. Сортире 200, отивам 11 часа, казаните книжките събирам. Къде ще отиваме за тези деца ни? Ама незаконно е тук. Е, какво да правим? Къде ще отиваме? Не те ли е страх да не възалее водата, като вас парохува? Е, бе, добре, ама, и знам, къде ще отиваме за тези деца? Кажи! В незаконните постройки се отглеждат и животни, което води до различни зарази. Най-големите опасения на кмета на район Младост Христо Христов са, че при нов пороен дъжд, при наличието на незаконните постройки в деретата, тук може да се повтори трагедията от квартала Спарухово. Не искам да се случи и същото в Младост, каза районният кмет. Той коментира и очакваната негативна реакция на ромите. Реакциите са нормални, защото те остават без жилища. Обаче не съм аз този, който трябва да осигури жилищата им, защото това са хора самонастанени в частни имоти. Този имот е частен и тези хора спокойно могат да осъдят държавата в Страсбург.
Преписките са готови от година и половина. Трудното издирване на хората, построили незаконните къщи и живеещи в тях, и това, че не всички са открити, са забавили процеса, заяви още Христов. Ромските затворници, чакай бе! Имаме с голяма операция! Абе, чакай малко, ромските затворници чак додаха за помощ! Иначе циганите ги мразите! Срокът за доброволно изпълнение на заповедите е 14 дни. Ако той не бъде спазен, се връчват заповеди за принудително премахване на къщите. Това ще стане с навлизането на багери. Контр-адмирал Димитър Денев е новият командир на военноморските сили. Сдаването на длъжността стана на тържествена церемония в щаба на флота в присъствието на заместник-министър на отбраната Иван Иванов, областния управител Иван Великов, варненския и великопреславски митрополит Йоан и други официални гости. И връчвайки сабата, символ на отговорността и решимостта на командира на военноморските сили, да му пожелая наистина смелост при решаването на всички проблеми в лицето, в името на българските военноморски сили, в името на българската армия, в името на българския народ. Контр-адмирал Денев благодари за доверието и подчерта, че ще работи с динамика, темпо и помощ, наследени от вице-адмирал Румен Николов. Николов поема най-висшия пост в българската армия, началник на отбраната. За да има изисквания към военнослужещите от всички категории, те трябва да бъдат осигурени със съвременна техника, а също така социално и битово, което да им даде мотивация за служба, заяви той. Заместник-министърът на отбраната Иван Иванов каза, че в сектора предстои много работа. Той припомни, че в момента тече преглед на структурите на въоръжените сили, който трябва да приключи до края на септември. В края на церемонията заместник-министърът награди военнослужащи от ВМС, участвали в евакуацията на хора, пострадали от наводненията. В деня, в който православната ни църква почита Свети Прокопий Варненски, отбелязаха храмовия празник на изграждащата се най-нова църква във Варна. В 9 часа сутринта там започна Света Божествена литургия, отслужена от варненския и великопреславски митрополит Йоан. На литургията присъстваха кметът на Варна Иван Портних, председателят на Общинския съвет Иван Луков и други официални лица. Митрополит Йоан отслужи литургията заедно с пристигналите за празника гости. Сред тях бяха митрополитът на Констанца, Теодосий, митрополитите Галактион Старозагорски, Григорий Великотърновски, Нацанил Неврокопски, западно и средноевропейският митрополит Антоний и други висши духовници. Около 11.30 около храма започна литийно шествие с молебен за подпомагане на градежа му. Най-новият храм във Варна ще е вторият по големина в града, след катедралния храм Свето Успение Богородично. За доизграждането му са необходими още много средства. До сега варненци откликнаха на многобройните призиви за дарителство и подпомагане на строителството. Защото такава е българската традиция. Църква се гради от народа. Кампанията продължава. Желаещите да се включат в нея могат да изпратят SMS с текст DMS храм на номер 17777. Цената е 1,20 за всички мобилни оператори.